Здравейте! Първо искам да благодаря на Антоанета за поканата и за възможността и ние да участваме този път на пазара. За първи път ще имаме тази възможност, за което сме развълнувани. Казвам се Деси. Аз съм част от Сдружение Възлюби или по-скоро съм член на Сдружението. Негов председател е Северина Ангелова. Тя живее в северната част на Англия, в Уайтхевен, в Кумбрия. Аз съм в по-долната част, живея в Есекс. Сдружението ни е регистрирано в България. Ние сме доброволна и независима организация с нестопанска цел. Представляваме сдружението в базари в България, основно в София, но имаме планове да се разшири в други места в България. Тук в Англия сме били основно, нали, в Уайтхевен. Правим планове да се разшири, нали, дейността. Включително сега ще участваме за първи път, нали, в Лондон. Имаме изградени няколко проекта. По тези проекти работят много хора, които са пръснати в цял свят. В смисъл имаме членове по тези проекти, които са в Германия, в Америка, нали, тук в Англия, в България и нали, на други места. Няколко проекта, в смисъл ние се опитваме да подпомагаме хората и природата. Изцяло ни е насочено, нали, към това. Опитваме се да подобриме смисъл с нещата, които предлагаме на базарите и парите, които нали, се набират като средства и като дарения от това нещо, отиват към тези проекти. Основно подобряваме планетата, опитваме да се засаждаме, нали, дървета, работиме, нали, с други организации, нали, в България, но и тук, нали, имаме контакти, подобряваме градините, имаме образователни програми към училищата, за да може да подпомогнем децата да не са чак толкова на компютрите, да са свързани повече с природата. Наскоро имаше един проект за 1 юни. Член от нашето сдружение участваше, нали, с едно училище. Към други училища също в Севлиево участвахме. Имаме проект, който е арт-терапия за жени с domestic abuse и проблеми, където, нали, да могат да намерят една подходяща среда, в която да разговарят по тези проблеми и същевременно, нали, да имат едно пространство, в което да имат терапия, нали, с цветовете и просто да се чувстват, нали, по-добре, да имат възможност, нали, да излязат, нали, от страни от тази среда, в която са. И естествено, нали, по някакъв начин ние да им помогнем, нали, с професионалисти, които да им помогнат в каквото имат, нали, нужда. Продуктите, които предлагаме, това са кристали, които са добити по подходящ, нали, начин. Кристали, органити, имаме работилничка, която се казва Soul White, в която се изработват, нали, мали, гривни от кристали. Предлагаме тамян, сейдж, нали, за подобряване, нали, на енергията в помещенията. Предлагаме розова вода с кристали, домашно направени сапуни, имаме картини от акварел, имаме човек, който предлага чаши. Тоест имаме проект, който обединява различни творци и сега го разработваме, нали, също, да може тези творци да първо да им подпомогнем и второ, нали, по този начин те да добият някаква увереност в себе си, но също времено, нали, да доходите, които, нали, се спечелят, нали, от това нещо, отиват към разработване на още повече проекти. И така, не искам да иззимам много от времето. Правиме билкови чайове, събираме нали, ръчно подбрани, нали, билки и от Англия, и от България. И правиме комбинации от такива, нали, чайове. И да, в смисъл, развълнувани сме да участваме и да се запознаем с повече хора. Ще сложа визитката в чата. Точно така. Благодаря. Благодаря за доверието, нали, че не съм избрана да представлявам сдружението също.